Здравейте, приятели на футбола. Манчестър Сити се изправя срещу Севиля в опит на гражданите да дигнат трофея от Суперкупата на Европа. Знаем победителят от Шампионска лига срещу победителят от Лига Европа. Севиля много пъти е печелил Лига Европа. Знаем, Ман Сити за първа година спечелиха Шампионската лига и като цяло европейски триумф за гражданите. Направо към прогнозата, 2 на 1 като резултат съм посочил за Ман Сити. Ще им е трудно на гражданите от към резултат. Чисто игрово, според мен, ще се справят лесно срещу Севиля, ще контролират топката. Не мисля, че от игрови аспекти ще имат някакви, кой знае какви проблеми. Просто може би притеснението, защото изда за Европейска купа, знаем в Европа на Ман Сити, особено в финалните фази им е трудно, говоря за полуфинали и финали и затова аз мисля, че ще са една идея по-прагматични. Затова 2 на 1. Победител Ман Сити тук, да вдигнат купата Ман Сити, като отметки повече корнери и над гол и половина в матч, не над 2 гола и половина, за да е малко по-сигурна прогнозата. Ще се радвам да чуя и вашите прогнози долу в коментари.